Те хора, това не е фейкнато. Вижте каква стана ръката ми. Не е отцветено, вижте. Няма да ви лъжа, ще ви кажа в края на видеото какво е. Как съм го направил? Оу, е! Виждате ли? Нокътят. Или пръщето. В края на видеото ще ви разкажа как съм направил цялата тази екранна магия. Цялата ми ръка е зелена. Виждате ли? Ако беше отцветено, нямаше да прави така. Добре. Мисля, че това някъде ще бъде край на видеото. Това е ефект. Един от ефектите на телефона ми. Но това... ще ви кажа в следващото видео. Може би ще ви го кажа в следващото видео как се казва ефектът. Добре, YouTube. Сега чуваме при сестра ми. My sister. My sister. My sister. Ешкане! Да? Ей, Дошок, разкарай са! Този телевизор трябва да се разкарам. Детски ти работа. Ей, вижте, какво е яко. Столът ми е изпържен. Добре, вижте, това е на краката. Само, че трябва да имате точната чистота или както това се нарича, гледай. И така завършва точното видео в YouTube. Така, и чао!